Следва изпълнение на фолклорна група Златна възраст към бюджетното звено комплекс за социални услуги Община Благоевград. Да се готви фолклорна група при Народно читалище Спасовица, село Николичевци. За шести път сме тук и не случайно. Ходим на много фестивали, но тук не сме и няма да пропускаме. Благодарение на вашия невероятен силен дух, благодарение на богоизбраното място, най-вече благодарение на живия ресурс, който работи за това да остане истинското, да остане самобитното, да остане човешкото, което ни дава пример за всичко. Благодарим от сърце на кмета на Бобов дол и на нашия невероятен приятел, вдъхновител, неуморимия, трудолюбив, прекрасен Данчо Антов. Благодарим! На всички благословен празник и нека да пребъде! Живи и здрави бъдете! Yeah.